А сега към един абсурден случай от Габрово. Десетки къщи в габровски квартал останаха откъснати от света, след като собственик на имот прекъсна единствения път до жилищата на хората. От три дни жителите в тази вилна зона са и без вода, тъй като собственикът на пътя и терена до него е изкопал ров, за да не могат живеещите в района да преминават. Освен, че не могат да стигнат с кола до домовете си, мястото е непроходимо и за линейка, пожарна, както и за службите по сметосъбирането. От община Габрово са сезирали районната прокуратура за изкопаването на пътя и увреждането на водопровода, а собственикът на имота изнудва хората да си купят пътя. Добре, само за пътя последно колко пари искаш? Цената, която е в района на 30 лева на квадрат или 15 лева горски фонд? Кой от двата? Нашата къща е там отдолу, вече нямаме достъп до нея. Поради тази причина сме се изнесли в друго жилище, където имаме, защото тук не можем да стигнем. Ние сезирахме прокуратура, община. Признаха, че това е техническа грешка, но управенето на тази техническа грешка ще бъде много бавно.